Изследването обхваща над 200 000 работници от цялата страна във всички сектори на економиката. Работещите най-често се оплакват от общо умора, стрес, болки в гърба и крайниците, често главоболие, проблеми с зрението, слуха и кожата. 10 на 100 от хората постоянно работят с вибриращи машини, а 8 на 100 при непрекъснат силен шум. Тези вредни за здравето рискови условия са най-често срещани в добивната и преработвателната промишленост. Най-сериозни рискове за здравето крият секторите образование и хуманно здравеопазване и социална работа 63% заради високите нива на стрес. На базата на изследването са разработени 14 модела за системи за безопасност, които могат да бъдат внедрявани като стандарти в българските предприятия. В тях, например, точно е записано кои служители трябва да преминават обучение за безопасност и здраве при работа, през какъв период и какво да включва то. В рамките на проучването работещите в 21 сектор от българската економика са давали оценки и за удовлетвореността си от извършената работа, от работното време, отпуските и почивките, както и дали могат да съвместяват професионалния си и личният живот. За да не ви вреди работата, ви припомняме мисълта на китайският философ Конфуций – Намери си работа, която ти харесва и никога няма да ти се налага да работиш.